Високо в мъгливите български планини, където върховете се допират до облаците, живяло едно древно племе. Казвало се хранителите на светлината. Те били народ, който познавал тайните на земята, звездите и металите. Говорило се, че умеят да създават предмети с огромна сила. Такива, които можели да променят съдбата на цял народ. Когато племето започнало да изчезва, те решили да скрият най-голямото си съкровище – камъка на първия изгрев. Кристал, за който се казва, че съдържа светлината на първата утрин от раждането на света. Вярвали, че този, който го намери, ще види истинското лице на съдбата си, ще може да промени бъдещето си, така както ковача променя желязото на наковалнята. За да го защитят, хранителите издигнали тайно светилище високо в Стара планина. Пътеките към него били тесни, опасни и скривани от природата. Само човек с чисто сърце и силна воля можел да стигне до там. Легендата казва, че входът към светилището е изсечен в скала, която на изгрев хвърля сянка като крило на гигантска птица. Вътре, зад 3 каменни врати, всяка пазена от механизъм, лежал кристалът, сияещ като въглен, готов да разкрие тайни, които векове са били заключени. Никой не знаел точното местонахождение, защото последният жрец запечатал изхода и след това изчезнал завинаги между върховете. Но от време на време планината нощем шепняла, вятъра носел странни звуци. Сякаш метал се удря в камък. Старите хора казват, че това е знак. Съкровището чака своя нов храбрец. Някой, който има кураж да тръгне по невидимите пътеки и умът му да бъде чист, за да оцелие в изпитанията на хранителите.